Добре дошли с прогнозите за втората седмица на месец септември. Ще дам три прогнози: доларов индекс, еврощатски долар и NASDAQ. Понеже много колеги търгуват NASDAQ пред S&P 500, затова реших да дам прогноза по-скоро на индексът NASDAQ. Сега започвам с доларовият индекс. След NFP-тата в петък долара отчете един много хубав спад, като в крайна сметка от известен период от време ние сме си в един рейнджов пазар, както виждате. Сега има възможност по принцип долара да продължи надолу, но по техническа картина е много възможно да останем по-скоро в този рейндж. Отделно имам и фигура, имам и гап, така че лично аз очаквам долара леко да падне, евентуално да направи скрита конвергенция и след това да се повиши. Разбира се, но ще бъда с едно внимание, защото би могло да направи ето така и след това да си продължи и да направи нов импулс надолу. Еврощатски долар съвсем очаквано да бъде наобратно. Защо? Защото те са в отрицателна корелация с доларовият индекс, така че на еврощатски долар имам сигнали за продажби, очаквам да се повиши леко нагоре, да направи една скрита дивергенция и след това да продължи към нивото ми на демант до около 1.1640. И NASDAQ сега последната седмица индексите отчетоха първо един спад, след това повишение, като долу-горе затвориха на същото ниво, където и отвориха. Сега на мен лично последните събития ми говорят, че индексите биха продължили да се повишават, така че лично аз очаквам корекция и след това повишение. Сега въпросът е тази корекция докъде ще стигне. Тя наистина може да стигне и до това ниво, но може да падне и до тук, така че това ще го проследя в процес на седмицата. Но лично аз бих търсил отново покупки на индексите S&P 500 и NASDAQ. Разбира се, трябва да се има предвид, че имаме и CPI-ове, които също биха повлияли доста така сериозно на пазарите и CPI-овете са точно една седмица преди Фед всъщност да излязат с решението си за лихвените проценти. Така че ще видим, седмицата най-вероятно ще бъде доста интересна, доста волатилна, ще видим как ще се развие тя. Продължаваме с прегледа на прогнозите. В общи линии казахме, че очакваме седмицата да е волатилна. Тя си беше и такава. Прогнозите, бих казал, са доста успешни. Имахме много добри възможности за позиции и при индексите, и при Форекс пазара. Както знаете, дадох три прогнози на доларовият индекс, еврощатски долар и NASDAQ. Като цяло започвам с доларовият индекс. Виждате по прогнозата перфектно. Разбира се, не успя да достигне до този таргет, но както споменах, възможно е цената да се повиши и след това да направи нов импулс без да взема пълния таргет. Въпреки всичко, още с отварянето, тук имахме една възможност за продажба 19 пипса за таргет 48 пипса. Тук втора възможност за сделка, за покупка обаче по прогнозата точно около 20 пипса отново. Стоп лос за таргет, аз лично бих таргетирал 50 пипса, ето тук. Разбира се, по-големия таргет е тук, 91 пипса, но лично аз бих излязал преди CPI-овете, защото наистина, когато имаме толкова важна новина, по-добре да сме си подсигурили сделката, както учим и с колегите в обучението, по-добре да сме си подсигурили сделката. Най-малкото, което е да сме излезли с една част и да сме преместили стоп-лосовете на нулата или да си затворим позицията. Лично аз най-често затварям позицията. Така че 20 пипса за 59 и вече тук след CPI-овете сме можели 42 пипса стоп-лос, един сел за таргет 52, само че аз лично тази продажба въобще не бих я следвал от тази поне времева рамка, поради проста причина, че стоп-лосът би ми бил доста голям. Така че доста добри възможности предостави и доларовият индекс. Разбира се, сега колегите от обучението знаят, че ние не търгуваме доларовият индекс. Същото движение се развива и при еврощатски долар, но наобратно, ето го тук, отново по прогнозата, еврощатски долар понеделника се повишава. Тук даде много хубав сигнал за продажба, 25 пипса за таргет. Аз лично бих таргетирал ето това ниво точно тук, 77 пипса, още тук ми се удря.
take профита, даже и да не се удря през CPI-овете. Се удря, но лично аз преди CPI-овете, даже и да съм влязал тук, преди CPI-овете бих излязъл на 67 пипса, ако все още съм в сделка. Много добри възможности наистина за позиции при Форекс пазара. Аз ще ви покажа и една прогноза, която съм качил резултата от нея в Дискорда, която получиха колегите. Доста добра възможност за търговия на USD японска иена. Имахме, ето я прогнозата сега, неочаквано цената, пазара отвори с гап, по-скоро не цената, пазара отвори с гап. Виждате доста добро повишение. Взе таргета, който всъщност ние очаквахме, но след това имахме много добри възможности за продажби до деманда, както сме го очаквали. След това да проби деманда, но продължи нагоре към нашия таргет, именно supply. Така че тук имахме доста добри възможности за успешна търговия. Стоп лос 56 пипса. Първи таргет 71, втори таргет 117. И двата таргета са взети. След това възможност ето точно тук за покупки. Първи таргет 93 пипса, втори таргет 140 пипса при стоп около 50 пипса. Така че наистина на Форекс пазара имаше много добри сделки. S&P, не S&P 500, ами NASDAQ, то S&P 500 е същото. Като цяло коментирах, че очаквам покупки. Сега аз, разбира се, исках една по-голяма корекция. Пазара ни я предостави тази корекция. Още с отварянето виждате, още отварянето всъщност беше и дъното за седмицата. И да го бяхме купили, например, ето тук, с стоп лос около 0,9%, таргет 0,9% или 1,51%. В общи линии индексите нараснаха, вътре дневно имаше доста висока волатилност. Виждате, тези опашки всичките допринесоха за тази волатилност вътре в рамките на деня, но като цяло, просто ако го бяхме купили в началото на седмицата, щяхме да изкараме пари от индексите, както и очаквахме. Това е за тази седмица, беше доста добра седмица. Аз имам в общи линии много сделки, но на NASDAQ доста скалперски, така че са много над 20 са. Така че не смятам, че е нужно в момента да ги показвам. Сега нека да продължим с прогнозите за новата седмица, която седмица ще бъде изключително важна.